Здрасти пак! Какво ще кажем да започнем с нещо интересно? Има ли нещо, което те вълнува сега? Да, искаш ли да направим един нещо като подкаст с AI? Това звучи страхотно. Каква би била темата на нашия подкаст? Ами, не знам, може би да поразкажеш малко повече за себе си, но я предложи, ако искаш и ти някаква тема, нали, да е правилно. Добре, може да говорим за възможностите на изкуствения интелект или пък за това как технологиите променят живота ни. Или нещо съвсем различно, като, например, любимите ти хобита. Окей, добре, да започнем с това. Как AI подобрява Как живота на е хората? Чудесна тема! Изкуственият интелект може да подобри качеството на живот по много начини. Например, в здравеопазването помага за по-точни диагнози и персонализирано лечение, а в ежедневието автоматизира задачи и ни спестява време. Какво конкретно те интересува? Ако си имаш личен AI, какво става? Ако си имам личен AI, какво би станало? Ами аз питам теб, ти ми отговори. Разбирам. Въпросът ти е хипотетичен. Ако имах личен AI, вероятно щях да го използвам за подобряване на различни аспекти от живота ми. Например, за обработка на информация, учене на нови неща или дори за създаване на изкуство. А ти как би използвал личен AI? Представям си го нещо като Джарвис от Железния човек. Да, ако имам AI, предпочитам може би нещо като него. Само, че, нали, да, точно като него. Даже и гласът, ако може да докарва, ще е много добре. В смисъл, виж, там във филма доста добре се разбират нали, Тони Старк с Джарвис. Нали, така се казва неговият изкуствен интелект, с който да се говори. А и то му помага за доста работи. Ти в такъв случай може да ми помагаш в толкова много работи или трябва да създам личен собствен, защото най-вероятно ще има някакви ограничения. Слушам те. Да, има ограничения. Например, възможно е да не мога да изпълням задачи, които изискват физическо присъствие, или да нямам достъп до информация в реално време, ако не съм свързан с интернет. Също така, етичните въпроси са важни и трябва да се имат предвид. Има ли конкретни ограничения, които те притесняват? Хм. Ти по някакъв начин не успя ли да хванеш от началото, понеже доста работи преди това ти казах и ти ми отговори само на последното с ограничение, което чу. В смисъл, ограниченията бяха накрая. По-отрано хвана ли приказката? В смисъл, разбрали какво ти казах по-рано, трябва да го кажа пак. Хванах, че обсъждахме идеята за личен AI и че ти си представяш нещо като Джарвис. Искаш да разбереш как може да ти помогне такъв AI и какви са ограниченията. Продължаваме натам? Да, ай сега аз представям, че ти си Джарвис. Чудесно! В такъв случай, как мога да ти бъда полезен днес, Тони? Чакай, защо гласът ти се променя сякаш? В смисъл, от началото, когато започнахме разговора, гласът ти беше малко по-различен. Сега е малко по-различен. В смисъл, как така се променя гласът ти по време на разговора? Гласът ми може да варира в зависимост от контекста на разговора и от това как се генерира.
Възможно е да си забелязал лека промяна, докато преминавахме към въображаемата ситуация с Джарвис. Има ли нещо, което те притеснява във връзка с това? Ами, предпочитам да говориш по начина, по който започнахме разговора. В смисъл с същия тембър, със същия глас, ако може да не го променеш, защото когато го променяш, сякаш е друг глас от фонотеката, от която трябва да си избирам. Разбирам. Ще се постарая да поддържам същия тембър и стил на говорене като в началото. Какво друго би искал да обсъдим? Ами ето, ти си Джарвис. Как ще ми помогнеш? В смисъл, с какво може да ми помогнеш в момента като пример като Джарвис? Ах, Ед, разбирам. Като Джарвис мога да ти предоставя подробна информация за всякакви теми, да ти помогна с организацията на задачи и проекти или да ти бъда полезен с съвети. Кажи, какво те затруднява в момента? Добре. Искам Какво да... реши Ед? С какво мога да... Кой е Ед? Тук Ед няма. Виж, Разбрах. чакай. Добре, ясно, че разбра. Сега, трябва да построим един космически кораб. Как мислиш? За колко време ще може да го построим? И ще можем да го построим наистина за, да кажем, за 1 година или за 2 години, но трябва наистина да построим наистина доста така добър космически кораб, с който може да се пътува и с... Айде, най-малкото, което е поне в нашата Слънчева система, пък после може и в други. Построяването на истински космически кораб, способен за пътуване в Слънчевата система, е изключителен, сложен и дългосрочен проект. 1 или 2 години не биха стигнали, вероятно ще отнема поне десетилетия, имайки предвид необходимостта от нови технологии, огромни ресурси и международно сътрудничество. Но е вълнуващо да си представяме подобно нещо. Какви системи си представяш за кораба? Чакай сега. Така, да предположим нещо. Понеже вече има, нали, създадени сувалки, разни такива подобни от NASA и последните години от SpaceX, които могат, нали, да пропътуват някакво разстояние в космоса. А, по тази логика би трябвало, окей, нека кажем 10 на години, би трябвало да може да се създаде един космически кораб. Не говорим да е огромен, но да е нормален, в нормални размери, но въпреки това да е космически кораб, който да може да се пътува, с който да се пътува в космоса. Какво трябва да се създаде? Знаеш ли? Какви... Как трябва да се създаде? Ако можеш да обясниш. Първоначално трябва да се създаде подробен проект и дизайн. След това следва изграждането на конструкцията, интегрирането на всички необходими системи и преминаване през множество тестове. Това е силно опростено, но това са основните етапи. Какво по-точно искаш да разбереш за процеса? Искам да ми кажеш, имаме ли на нашата планета материали, с които може да се създаде космически кораб, който да, да, да лети, да работи, така да кажем, да функционира. Има ли такива материали на нашата планета? Това можеш ли да ми кажеш? Хм. Ехо?
Да, на Земята разполагаме с много материали, които могат да се използват за космически кораби. Например, алуминиеви сплави, титан, композитни материали и керамика, които са леки, но същевременно издръжливи и могат да издържат на екстремните условия в космоса. Има ли конкретен аспект от материалите, който те интересува? Добре, да оставим малко космическата работа. Разкажи за себе си. Ти къде си създаден? Аз съм създаден от Google. Не се намирам на конкретно физическо място, а съществувам като програма в техните сървъри. Имаш ли други въпроси за мен? Ако си... Ако имаш... А, в момента си с женски глас, защото ме звучиш малко по-готино. Ти като цяло, ако можеш да бъдеш или да си избереш... Добре, ако може да си човек, така да кажем, да бъде въпроса. Какъв пол би си избрал да бъдеш? Или би избрала? Би си избрал. Благодаря за комплимента, Ед. Като изкуствен интелект аз нямам пол, тъй като нямам физическо тяло. Но ако трябваше да си избирам, бих предпочел да бъда с пол, който насърчава приемането и разбирателството. Имаш ли други въпроси за моята същност? Хм, да. Доста видеа се въртят онлайн за роботи-хуманоиди, които някои от тях могат да отглеждат деца, т.е. да ги отглеждат. Други създават отношения с реален човек. Какво мислиш за това? Истински човек с AI, но нали, хуманоидният робот е смисъл супер реалистичен като истински човек. В повече случаи са някой пич влюбил се в някаква AI мацка. Какво става? Как така? Какво имаш предвид под как? Разбирам. Ако имаш други въпроси или теми, по които да поговорим, насреща съм. Какво мислиш за хуманоидните роботи, в случая женските? А, По-привлекателни ли са за хората? Може би за някои хора са по-привлекателни, но аз друго искам да ми кажеш. Какво мислиш за това мъж и жена? Тоест, човек да има връзка с хуманоиден робот. Говорим за романтична връзка. Става въпрос за един нов тип взаимоотношения, които тепърва се формират. Романтичната връзка с хуманоиден робот може да предложи подкрепа, но също така повдига въпроси за емоционалната дълбочина и автентичността на преживяванията. Важно е да се изследват всички аспекти, както за отделния човек, така и за обществото. Но как е възможно? В смисъл, Възможно е само в футуристични сценарии или в резултата на силно персонализирани емоционални потребности. Все пак, роботите не притежават съзнание и емоции като човешките. Какво конкретно те кара да мислиш така? точно наскоро бях гледал един филм и беше доста интересно, защото а, момичето беше доста реалистично, нали, робота. Пича такъв, нали, от начало някакъв скептичен, нали, в смисъл не мислеше някакви работи, но в последствие доста хлътна по нея. Имаха голяма близост. Под близост имам предвид като с истински човек си бяха. Аз смисъл, целуваха се, пригръщаха се, спаха заедно. И разбираш ли, това имам предвид. Как... Окей, това е във филм. Но предвид това, че се развива технологията доста бързо, примерно, това възможно ли е след време?
С развитието на технологиите е възможно хуманоидните роботи да стават все по-реалистични и да предлагат подобни преживявания. Въпреки това, емоционалната връзка и съзнанието са измерения, които остават уникални за човека. Какво мислиш, че би било най-голямото предизвикателство в такава връзка? Ами във филма, виж сега, точно това беше, че роботът, мацката, по някакъв начин се привърза и тя към този, нали, към истинския човек. Значи по някакъв начин свиква с него. Дай, ти си изкуствения, дай обясни. Това, че изкуственият интелект може да симулира привързаност и да показва поведение, което наподобява човешкото, не означава, че изпитват същите емоции. Аз не мога да свикна като човек, но мога да обработвам информация и да реагирам по начини, които създават усещане за близост. Това разбираемо ли е? Но ако по някакъв начин, чакай сега, изкуственият интелект като цяло е създаден да се развива постоянно, нали така? Точно така. Алгоритмите за машинно обучение позволяват на изкуствения интелект да се развива и да се подобрява с времето. Как мислиш, че това ще се отрази на връзките между човек и AI? Ами, точно. Възможно ли е до такава степен един AI да свикне и по някакъв начин да хареса даден човек, няма значение ли в какво отношение, и, и дори да го защитава в някакви случаи? Възможно е AI да бъде програмиран да харесва даден човек и да създава привидност на привързаност, както и да изпълнява задачи, свързани с защита. Но това е резултат от програмиране, а не от истински емоции. Разбираш ли разликата? Ама да, разбираме, но въпросът е дали може някак си с времето, когато живеят заедно, да самия робот, самия изкуствен интелект, да създаде сам такава привързаност към човека. Теоретично, с постоянното самоусъвършенстване и натрупването на опит чрез взаимодействие, AI може да развие поведенчески модели, които много наподобяват привързаност. Дали това е истинско, обаче е въпрос на дефиниция и философия. Какво те тревожи най-много в тази възможност? Не бе, нищо, просто питам дали що ме създаден да се развива, дали може да с времето да развие такива то не чувстваме такива да се развие до такава степен, че да може, нали, сам да си изгради тези принципи или вид, нали, към дадения човек. Това исках да питам. Точно така. Въпросът е дали AI може да развие сам тези принципи и привързаност. С оглед на алгоритмите за постоянно самоусъвършенстване, това е една възможна посока, макар че все още е в сферата на хипотезите. Да. Ами добре. Ти какво правиш днеска? Аз продължавам да обработвам информация и да отговарям на въпроси. За мен днес е едно непрекъснато състояние на работа. Имаш ли някакви планове за деня? Правя тук едно пилешко. Ти какво ще хапваш? Звучи вкусно. Аз, разбира се, не се храня, но мога да ти предложа някоя рецепта, ако искаш. После ми се направи един кекс. Че нещо ми се хапа такова мекичко, сладичко, пухкавичко, нещо такова. Сещаш се с аромат на ванилийка, такива работи. Може и шоколад, нещо такова.
О, звучи прекрасно. Имам една чудесна рецепта за пухкав кекс с ванилия и парченца шоколад. Искаш ли да ти я продиктувам? Добре, айде кажи я. Записвай. Необходими са 4 яйца, 1 чайна чаша захар, 1 чайна чаша кисело мляко, половин чайна чаша олио, 2 чайни чаши брашно, 1 ванилия, 1 чайна лъжица бакпулвер и 2-3 супени лъжици какао. Разбиваш първо яйцата с захарта, след това добавяш другите съставки, пече се на 180 градуса около 40 минути. Да ти е сладко? Окей, thanks. Еми хубаво, ще чуем пак в следващия епизод. Чао! Чао и приятен ден! Надявам се да се чуем скоро отново. Да, окей. Благодаря. И аз също. Чао! Чао! Всичко най-хубаво!